И така, какво става, хора? Аз съм Рос и добре дошли в PC Building Simulator. Напуснах напуснах YouTube, за да почна работа с губяне на компютър. Естествено, това е симулатор. Знаете, по принцип, преди финалото играх много симулатори. Видях играта от D2D и адски много ме зареби, така че направя един клип. Пък вече оттам нататък, ако вие искате поредица или нещо такова, просто пишете долу в коментарите, не знам още. Напомня ми много на играта Game Dev Tycoon, където правихте игри. Така че да. Сега започваме, хора, аз горе-долу нещата ги знам само в началото, не точно, но горе-долу. Така, тук е нашия компютър, започнахме нова игра, тук са нашите имейли, тук ни обясняват горе-долу за какво става дума, че имаме сметки за плащане, бла-бла-бла-бла и така нататък, да слагаме термопаста на процесорите и сега ето 100 долара ще ни дадат, в момента сме минус 15, ще ни дадат 100 долара за... Ей това, да го поправим. Така, с десен бутон взимаме, с ляв бутон слагаме. Първото нещо, което трябва да направим е да сложим кабелите на компютъра. Така. Ето е така. Слагаме всичко в USB-тата. Това мисля, че е на видеокартата. Сега инсталираме USB-то. Това ето. Вау, това беше много странно. Така, и сега просто трябва да пустим машината от Power. Това тази кутия исках между рутен... NZXT мисля, че беше. Даваме Exit, отиваме до компютъра и сега ще инсталираме от флашката, къде е това, вирус сканър. Така. Така че, пишете долу в коментарите, искате ли поредица на тази игра. Сега, изглежда наистина много интересна, много зарибителна, която така рестартираме. Като тази игра е просто доказателство за това, че колко вируса имаше, вратле, мале. Трябва да си предформата, по-точно сам трябва да си го направиш. Така, мисля, че това е всичко. И... Leave by the door. Така. Как също, просто трябва да го вземем ли? Или десен бутон? Може би така. Окей, добре. Първо ниво сме, оставяме го тук. Collect your reward. Go to your email. И сега тук ще вземем парите, така ли? Не ме. Все още не съм разбрал много. Или тук трябва да оставим, може би. Така, пише, че трябва да си вземем парите. Ох, че сме бавни. От имейла. Само, че... тук. Окей. Добре. Така, следващото нещо. Тук дойде нов имейл. Нека да видим. Virus scan. Ето. Костана, чакай, кой е нов имейл? Thanks again. Добре. Така, install Murtoni Easy Store 500 GB SATA. Така, това е явно... Добре, 190 долара ще ми дадат. Още взето, след ден ще дойде. Добре. Тук GeForce GTX 970 in transit. Replace transit card. И още едно, remove viruses. Така, още 100 долара. Мисля, че са easy peasy. Така че сега ще дойдат тези компютъри, ние трябва да излезем. Не знам дали трябва да инсталираме. Ето тук мисля, че през вратата беше точно така. И приключваме деня, даваме End Day. И ето тук ще ни дойдат трите компютъра. Айде, идвайте, бе! Идвайте, така. Готово. Go to work. Може да пропуснем деня. Ето тук на 10 ще плащаме. Майко, заем 500 долара. И тук не знам колко ще струва това. Така, ето ги компютърите. Взимаме първият. Тук дито ти бях го... Така, clean the dust. Така. Добре, момент. Компресора, нали така? Ето е така, ще изчистим машинката. Ужас, човек. Така. Каква е тази кутия, между другото? Много прилича на моята, Залман. Но мисля, че не е... Не е Залман. Как ще е Залман, глупости. Така, сега ще удуха ми всичко. Аре, тук що не става? Така. Blow the dust. Тук не знам защо не се получава. Blow the dust. Не знам дали виждате, но не се получава точно. Така. Сега ще махнем тук единия панел. Така отгоре. Тези отдолу ще махнем. Така, хоп. И тук също имаме да блъскаме Air Compressor-а. Така. За да изчистим. Супер. То не беше чак толкова.
А това така ли е? А, ето. Е, сега вече може да го изчистим. Така. Така, от другата страна. Не, от другата страна няма. Тук ми изглежда се едно, че има... Много странно. А, добре. Така, remove viruses. Така, тук ще трябва да инсталираме USB драйва отново. Така. И Power the Computer, мисля, че... А, опа, трябва да инсталираме нещата. А, ама аз сега не знам как се инсталират. Може би това просто? Аха, добре. Добре. И сега ще го пустим. Въпреки, че може и без да затваряме кутията, но окей, аз за това се учудих. Така, not plugged in. Сега ще сложим всичко на компютъра. В момента, така да се каже, това е демо версията, нямаме купена играта и се чуя, ако направя поредица, може да направим нещата. Да купя играта или не знам също с някакво, ако може да помогне, защото струва около 20 долара в момента. Така. От тук влизаме вирус скенеричето. Инсталираме го. Тук ще може да купуваме, нали, части за компютри, така рестартираме. Между другото хубаво, че супер бързо получават нещата, не са го направи някакво супер бързо. А бабо. Така, ето сега повече вирус 600. Така, то си готов човек, аре. Няма колко такова. Мисля, че вече няма никакви проблеми. Нали така? Да, всичко е готово. Така, fix upgrade. Значи, така, install Mortoni EasyStore 500 GB SATA. Тук трябва да поръчаме части според мен. Replace graphics card. Така. Добре, значи тук Shin GeForce GTX 970. Първо трябва да го поръчаме. Отиваме в шопа, graphics cards. И... Shin 970 Gamer беше, нали така? Shin GeForce? А, само че не беше. А, или по-добра, в смисъл зависи. Може и по-добра да му сложим, по принцип. Но ще сложим това. Така, и също така трябваше ни... А, обаче аз не се... Mortoni EasyStore, мисля, че 500 гигабайта беше. Е, това мисля, че беше. Мале дано да не греша. Но мисля, че това беше. Така, view card, continue, buy now. Ох, паричките отидоха. И мисля си, че сега просто ще трябва да изчакаме, тъй като аз без това ги нямам тези части. Install Shin GeForce, install Mortoni. Така, мисля, че сега трябва... Много се надявам, поне. Така, отиваме. Мисля, че всичко е дошло. Пратките ни. А, ето ги пратките. О, дем. Мерси. Как, какво трябва да правя? А, просто ги взехме. Добре. Значи започваме първо с този компютър. Аз даже не видях кой е жълто. Браво, Роска. Така. Replace graphics card. Така, първо ще трябва да махнем това. А, ето NZXT. Оф, човек, много кефи. Така, сега, тук въпросът е... Така, remove, готово. Сега ще трябва да инсталираме графичната карта. Ето е тази. А, чакай малко. А, тази е broken, окей. Значи другата може да продадем за 10 долара, за 8 долара. Така. И сега това, което трябва да направим, просто е да сложим на място работата и просто да пуснем компютъра. Мисля, че... Yeah, power. Oh, not plugged in, ме. Чакай малко, е, човек. Викам, какво става, брат? Що не тръгва това нещо въобще? Процесора ли му е скапан? Така, слагаме това USB, а това е също за картата, захранването. Бам, power. Бум! Leave by the door, motherfucker. Добре, готов е още един мале по-нататък. Просто си представям какво ще бъде. Нека да вземем и третият. Така. Значи тук трябва просто да сложим видео, а по-точно трябва да сложим... А, това пак е ZXT. Супер човек. Трябва да сложим, ето, този хард диск. А, те не искат да го махам! Оф, аз помислих, че искат да го махам, бе, човек. Оф, че съм глупав, е, брат. Боже, аз не съм си слагал хард диска, така че затова ми беше малко странно в момента. Used, това сайт панел, в смисъл има ли значение къде? А, да, има значение, окей. Okay. Не, да, бе, знам, че има значение. Така.
Shop. Аз си мислих, че трябва да махнем първо другата. Чакай, остана, да. Мислих си, че искат да първо да махнем първата. Първият хард диск и след това вече. Така, missing cable. Да, това ще го оправим, човек. Мисля, че всичко е наред. Надявам се всичко да тръгне, естествено. По-нататък ми е интересно дали ще искат някакви температури да сваляме, бла-бла. Missing cable. Така, съвсем забравих, че трябва да инсталирам по този начин това. Стана ли вече? Съвсем... Аз между другото не съм си слагал хард диска, така че за това ще имам проблеми. Аз сложих само картата, охладителя съм си слагал, но не съм си слагал абсолютно всичко, нали, в компютъра. Така че знам горе-долу къде се намира частите, обаче, нали, в крайна сметка ще ми бъде не толкова ясно. Така, сега просто трябва да го пусне, нали? Стана ли? Да. Супер! Така, хора, ако искате поредица на тази игра, просто пишете. Оставяме ето тук компютъра. Тук между другото вече мога да си вземем от имейла наградата. $100 още. А, не! Remove. А, тук трябва да свършим. Добре, имаме 2 дена. А тук Replace Air Cooler и да го почистим. Добре. Само да видим къде беше онова. А, ето го, 190. Супер, 125 долара. Втори лео. Така, хора, надявам се да ви е харесал този клип. Ще се видим вече в следващия. До тогава и бъдете здрави!